Здрасти. Дай в кръг да се организатор. Вземеш на кавата. Раното веднага цак-цак. Welcome to Saint-Tropez. Няма да сте с хората от нашия клуб. Няма да сте с хората от нашия клуб. Ради сега ще отиде ето там. Тихичко! Ще отиде... Ради ще отиде там и сега искам по един човек от клуб да отиде при нея. В смисъл, горе-долу, айде, давайте по един там, за да се съберат 10 човека. Изпратете по един клуб, докато се съберат 10. Нашия кой? Да ходя ли? Айде бягай. От различни клубове, по един от клуб при Ради. Да. Много сме красиви. Как ще... Здрасти. Ще я пострашна. Кажи ми. Елефант ти си, Ая? Иван? Приятно ли е? Кик ти само е. Ана Мария, аз казах, че то направя. Но има кратен тест. Всички лидери на отбори да отидат при Крис, моля ви. Това е нашия лидер. Защото е на 30 години. Накупиш доверие. Маки без Джем! Не крещи, Кристияне. Няма го, Джем! Няма да крещиш. Кристияне! Дами и господа, тук е пълна лудница. Кучетата на Интеракт наблюдават нон-стоп положението на този терен. Пълна лудница, абсолютно меле се получава. Дами и господа, тичат нон-стоп към лидерите. Фил, да искам ви да снимаш, че обяснявам? съм затруднен с тази задача. Силно затруднен с тази задача. Не знам как да... Изключително трудна задача, дами и господа. Но както можете да забележите, половината народ са тръгнали към лидерите, значи имат успех в намирането на символите. Тук ли стига до шефовете? Шефовете са нагоре, момче. Накъде? Натам? Окей. С какво кажеш толкова да бягаме? Доста напечен. Това е много гадно. Много странно занимание, не можех да... Намерих. И аз. Какво намери, бе, Катино? Алексия! Тези хора къде са скрити?
О, всички ли пред мен чучина? Hello! Не намирам нищо! Право. Ама аз да тичам. Извинявам се. Извинявам се. Не е прието. Не те с градината, Ади. Ами кой си това? Може да ме съм да ви видя ли дори. Не те подскажеш ли нещо, а? Какво ли нещо усеща? Търся най-красивите. Самовлюбен бе. Какво да? Аз забелязвам. Аз сега ти подавам друго, трябва ли? Какво пише? Сърта ходи да търсиш още бе, моля ти се. Маленче, това от 2011. На какво пише там? Тихо, пише от 2011. Тихо, аз съм го казал пред камерата. Аз го намерих. Искам да се документира. Айде да ходим да Ще пише отзад, ама аз не мога прочета. Браво. Маркс. Шале. Носите ли предмети? Да. Оставяш си го. Обичам интеракт, обичам оратори. Ами, я предлагам, който ще ни е израсъл. Стига се ме снимам. Там в края на какво намери, бе? Аз нищо просто тръка, не знам който те намери къде. Стига, Фил. Снимай някой друг. Нещо намерихте? Това с балон бури ли се? Дай ми бъди! Мисля, че е нужно да снимаш Вики и там. Няма. По-близо. Не може.
Нямаш ли пропуснати от мен? На харизма. Гадно ли бе? Гадно ли е, нали? Исках да ви е гадно. Как се справям? Как се справям? Да, намерих плюс, когато някакво дадох на Я го запомня. Люба, що не вдигаш, бе? Знам. Излез на тихо. Що не ме вдигаш, като ти звъня? Така беше. Карам ти си, да. Карам ти се. Какво съм пътувала? Защо не ме вдигаш? Още по-добре. Те уважа. Виждаш ли как се развива играта? Брутално е, човек, брутално. Не, няма как се. Ако се получи, много ще ми дам. Вие само не си ги смесите, нали? И между другото, не ги бяхте превели. Накрих това да в никъде просто. Не знам как. Сигурно. Хора, подредете темите, много се ви греши. Ами как си там помести? Мик, мик. И... Ага. Със сигурност има едно нещо поне, което сте изпуснали. Само това ще ви кажа. Ама бягай оттатък. Тук, ако не Бягай носиш оттатък. нищо. Тук няма предмет. Всичко е направо. Да, ако ти я боиш. Има ли опит? И... Бе, хора, бе, това казах ли? Колко път ви кажа, не тук? Много сянка.
Красив съм, да. Пучи не пикай още. Нали бяха гравирани? Не, на клубовете са гравирани. Оф, да, на балкона. Thank you. Хора, чакай да покажем торта. Филип, ако искаш снимай торта. Да, свърши един Харлем Шейк. Моля ви да ги Габи, какво видиш? Минали цветкарска къща. Минали цветкарска къща, не сте? Може едно интервю? Майка ще се радва. Кажи ни резултатите от играта, молите. Така, в играта бяха 163 предмета. 163 ли? Ти малко като Асен. Да, така, 163 предмета, отборите намериха 100. 63 предмета. 163. Може ли сега реалната гласа? Така, 63 бяха общо предметите, ето ги тук може да снимаш, ако искаш, не изглеждат много добре в момента, после ще си ги разделим. Това са общо взето предмети на мои, негови, на Ради и на Яни. Яни много помогна, благодаря ти, Яни. Знам, че ще Благодарим ти, гледаш. Яни. Обичаме те, Яни. Филип ти даде дирската ъгърлица, хора. Дирската ъгърлица. Така че, Колко намери отбора победител? 13 от общо 61 намерени. Отбора да се казваше? Палеш. Палеш. Отбора победител ще яде торта. Браво. Браво на победител. Така. Имате, може да споделите с всички. Да, и аз. Но може да Може да отворите. Който иска да се опита от тортата, може. Който иска мога да опита от тортата на Палеш. С пръсти как? Може да демонстрирам как. Мисля, че торта, защото всеки е играл. И участва. Да. Бял смивки. Да, много искам малка. Да, айде всеки да може по едно пръще. Не ми пръще.